Да си платя главата за 10 000 лева. Да си призная. Сега съм тренирал като женичка. Приличам на затворник. Anyways, здравейте и добре дошли в предния влог на Запръмски. Днес имаме тяга. Имаме не каква да е тяга, ми гей тяга. Имаме сумо тяга, но все още техниката не ми е добра и с Антон си говорихме какво трябва да направим. Днес ще го тестваме, дано работи, дано изобщо има някаква разлика и ще видим. Бълкът продължава много добре, вече сме 82,6 килограма. Да, знам. It's getting worse day by day. Да, буквално днес сутринта трябваше да ходя до Lidl. Отивам в огледалото. Виждам си главата и се ядосах и се постригах. Четвърти номер, утре съм на фризьор, утре само ще направят фейт отстрани, да изглежда малко по-приемливо добре. А след някоя друга години да се надяваме, не година, 0 номер шевър. We go bold. Има вариант днес да ходим до един таен град, но ако не стане, отиваме straight to the fitness, отиваме пръскаме с тягата. Да ви кажа нещо, което да си призная. До сега съм тренирал като женичка. Буквално нито един сет, нито една серия не съм взимал до отказ или почти до отказ. Изобщо съм тренирал slightly discomfort. Буквално. И предишните ми 2-3 тренировки се бръскам се. Буквално не мога да дигна килограмите повече. Толкова много се натягам и супер много ми харесва. Друго нещо, което усвоих е Mind Connection с бицепсите ми, което до сега го нямах. Не е фрапиращо голям, но вече го има. Друго нещо, което остава е гърба ми. На този lat pull down не мога да го усетя. Даже не знам къде трябва да го усетя. Но иначе има една машина, която гриба така назад. Ще покажа клип. Супер много добре го усещаме, следващия ден има страшна мускулна треска, което е добър знак, I guess. Мисля, че открих новото си предтренировъчно хранене. Флики с лютеница и извара. Сега в момента ще ги сметна в приложението и ще ви кажа точно какви са му макросите. Ето това са макросите. Така, в момента се обличам. Предаваме на живо от моят гардероб. Така, отиваме с Любо и Моника. Моника да подаде някакви документи в Ловеч и преди това отиваме в кварталната кръчма. Чакаме Любчо и Моника да дойдат да ме вземат и май ще ходим при Желю да ядат преди да ходим където иде. Да, и това е като цяло. Сега ще видя. Току-що се нахранихме, Моника изяди 15 яйца, Любо изяди една шкембе супа с 8 филии хляб. Шкембе супа, да? Едно шкембе. И сега, това е Любчо, той е non-beats enjoyer. Не, аз съм fire. Fire, добре, колко си приличаме с от 1 до 9 с Любо? Любо, я се обърна. Само херля, но е по-добър. Аз стигам до Сирака да си взема нещо да пия. Това е Моника. Вижте ги тези камъни изоставиха в колата, бе, човек. Лаки смотаняци. Остава да тръгнат и без мен. Аз си взех кола без захар. Не бе, брат ми, да и тръгва. Като цяло, тази кола им дам 6 от 10. Защо? Нямам си на представа. Просто искам да им дам 6. Ще им дадем 7, защото няма калории. Има една калория, всъщност пак излагах. Да, ама това то пак е вредно. Да, между другото, но е готино. Дългоочакваното местоположение. Отивам да си платя главата за 10 000 лева. Добре, това, което стана, Моника уж си била забравила медицинското, всъщност просто е било паднало в колата. И няма да свършим до Троян. Thank God. Да, не знам какво ще правим, сигурно ще ходим да ядем някъде, защото може би съм гладен. Може би сме гладни.
Той май на криво се вижда, брат. Чакай, я виж дали се виждам на криво. Аз калям, че си правя се. Да, трябва на криво е. Виждам ли съм? Още едно трябва, човек, още едно. Оле, причарнявай. О, баце. О, май. Чакай да ти го... Я стой да... Чакай малко да... Последна серия. Аз си бях взел преди колко един пешка напред наша у нас, обаче до нас зими човек. Той няма, ама всеки не мисли настроено. Май ще ме гръмнат ръцете. Чакай. Зумнах какво направи? Ей, йо. Ей, йо. О май fucking god. Баце... Гледай го тъпия стативка, се движи бе, човек. Ох, май. Ме удживат. Някаква загряваща серия. Пъте, кой е прел тук, бе? Само да загрем. Като цяло това упражнение даже не го и чувствам, но... Те. Нека стъпнем 45. Едно. Ще го правиш на остър? Остър така, така му правиш. Стъмбяло, точно отправя, да? Добре, ще намалим килата на 42.
Още едно. Като ме видят, че мисля, че съм си чул. Верно ли бе? Ба. Аз вече имам само когато ме е класа. Искаш ли да ме спотваш? Къде на последните? Добре. Коректен. Давай, Кръско. Да. Давай. Давай. Цъкни го надолу. Ой, път. Ами идеята ми беше да ми помагаш да правя. Мерси. Няма нищо. Тук притъпкам, иначе ще О. с тебе. Няма нищо. Добри серии бяха. Нагласи се само и седалката съм ти дигнал. О, майко мила. Имам чувство, че... човек стои като е накрило, трябва да съм накрило. Имам чувство, че ще ми откаже тялото. Супер много съм изморен, но тренировката върви много добре. Този тъп статив продължава да стои накриво. Само аз купа на статив, то ще го изгоря на клип. Айде да е, брат. 32, I guess. Въпреки че даже си нямаме идея какви упражнения, как трябва да го правя. Минусаура. Още 5. На кое ги правиш? На първото? Аз имам почивка, ала? Нека си поговорим за тренировката, която току-що гледахте. Аз съм изключително изненадан от прогреса, който съм направил от миналата седмица за тази тренировка, защото на бицепса, 12-ките миналия път съм направил 7. Днеска правя 10. 10, да. Следователно, другия вторник взимаме 15-ките. Прогресивно натоварване. С 15-ките продължаваме първа серия, докато не мога да направя 10. Надявам се поне 6 да мога, поне 5. 5 да мога да направя и оттам вече 6, 7, 8, 10, така.
Лад пулдауна. За първи път се усещам толкова изключително много зверски. Латисимостите. Перките. За първи път. Супер изненадан съм, с този хват ще правя вече. И няма да пускам догоре, защото просто като пусна догоре нямам натоварване в самия мускул. И така леко ще припомпвам и ще изстисквам и последните серии, както видяхте. Ще ги държа много, да мога да усетя как ми пари мускул, да свана Mind Connection-а. Така. За гребането на машината, там също го усещах, но не е толкова нещо фарпиращо. Но и там съм изненадан. За първи път усетих на задното рамо, застанах още по-нависоко и ръката ми беше на някакви 45 градуса, I guess. И се усещах рамото, задното, което е nice. Тяга не съм правил, защото нещо усеща като се едно ме пронизва в долната част на гърба. И сметнахме с Антон да не правим тяга, защото по-добре, отколкото да се контузим. Аз си хапнах след тренировъчно хранене. Само ще ви кажа макросите набързо. Имаме 111 грама въглехидрати, 12 мазнини и 54 протеин, като ми остава още едно сравнително малко хранене. Днеска много добър ден, много добър влог и след малко излизаме с Дария, защото днеска правим 9 месеца. Да, Преслав има да доизяжда 900, почти 1000 калории, а часът е 12:03. Всички спят, но аз трябва да се изготвя, правя си месо и картофите в момента. Имам да ги беля, да ги режа. Така, това беше за днеска. Аз бях Преслав Панамски, благодаря ти, че гледам.